които току-що изредих, ме карат мен и екипа ми, разбира се, и клубовете, с които споделихме тези неща, че БФС се опитва да направи пак някаква схема, по която да не бъдем допуснати до този конгрес, а такъв всъщност да се състои. Поради тази причина, казвам го и на клубовете, пак го повтарям, казвам го и на вас. Всеки клуб, който е издигнал легитимно и в срок делегат и е подал документите, деловодството на Българския футболен съюз в срок, а срокът беше 28 февруари, ако до тогава са издигнали делегат и след това са пуснали документите, деловодството на БФС до 2 март, това се счита, че делегатите са им валидни и могат да участват на конгреса. Дори да не са им приети документите, което не е правилно, защото когато член на Български футболен съюз си пусне документите, те трябва да бъдат приети, не могат да бъдат върнати, се приема, че тези документи са легитимни и той има право да участва на конгреса. Затова аз призовавам всички клубове, които са си пуснали документите в срок и са излъчили делегати, че според мен е редно да бъдат в петък 10:30 пред НДК, зала 3, където ще се проведе конгрес. Аз и моя екип